Здравейте, това са новините в 13 часа. Аз съм Габриела Николова. Откриха дрон с боеприпас в пристан за лодки в Тюленово. За обезвреждането му на място бяха изпратени специалисти на военноморските сили от Варна. Дронът е бил открит снощи от жители на Тюленово. Недоволството на местните е, че властите са реагирали на сигнала късно. Предполага се, че летателният апарат е бил донесен от морето, от Украина. Емил Дамянов следи работата на екипите в Тюленово. Здравейте, около 11 часа дронът, който беше заклещен на скалите зад мен, бе взривен успешно, а в операцията се включиха сапьори от военноморските сили. Повече от час бе необходим на военните да се справят с рисковата ситуация. Иначе, още от рано сутринта целият район тук беше отцепен от полиция и жандармерия. По-късно на място пристигна и армията за оглед на района. В крайна сметка всичко приключи благополучно и дронът с взривното устройство беше утилизиран. Хронологията на събитията разказваме сега. Малко преди 22 часа местните хора в Тюленово забелязват съмнителен обект на скалите в морето. Нещо е голямо, около 3 метра и половина, не знам точно, но бомбата, която е на него, е около 50-60 см. То е изхвърляло на брега пред ресторанта и вълните го поплащат наляво надясно. Няма никаква реакция от страна на институция, която би трябвало да обезвреди нещото. За мен това е много смешно. Не след дълго става ясно, че към дрона има прикрепено взривно устройство. Най-вероятно това е дошло от войната, от бойните действия в Украина. Това е опит вероятно на украинската страна да атакува военноморски обекти, според мен, в Кримския полуостров. И естествено е, че ако някой нещо се опита самодейно да отстранява взривното устройство, може да пострада. Районът беше отцепен от полицията през цялата нощ. Версията на местните е, че дронът е бил донесен от вълните. Видимо от всичко, което е около случката, това нещо е плувало във водата, което го е правило доста по-опасен за съдовете, които се движат в морето. Активен рибарски сезон е вече, много лодки, корабчета и други плуват в морето. Този вид боеприпас е много опасен, защото първо не е толкова видим над водата и второ се взривява през блъсък. На сутринта военните пристигнаха да обезвредят взривното устройство. Коментар дойде от премиера и военния министър. Ама ако той е паднал някъде навътре в морето и след това е бил изхвърлен на брега, очевидно няма. Ако се окаже, че е така прелетял близо към нашите брегове, очевидно това създава определени рискове, но нека да чуем експертите, да имаме пълната информация, тогава ще решим. Такъв тип събития са ежеседмично, даже не поведнъж на седмица. Българската армия поддържа капацитет и екипи, които да могат да реагират при откриване на невзривени боеприпаси. Определено той не е регистриран от радиолокационни станции. Както казах, не знаем кога и как се е появил, дали е паднал във водата и да е дошъл или по някакъв друг начин. За новините на Нова, Емил Дамянов. Стрелба с един убит край столичен търговски център. Случая от тази сутрин, когато трима маскирани се опитали да влязат в центъра. Охранителят подал сигнал до полицията, след което започнало преследване. Именно тогава един от бегълците бил ранен. Още за случая сега ще ни каже Стоян Нешев. Здравейте! Всичко започва тази нощ около 2 часа, когато първо в МВР е подаден сигнал за нападнати и ограбени две момичета от трима непознати в района на столичен хотел в квартал Лозенец. След това в 5.15 часа охранител пък подава втори сигнал, че трима маскирани прескачат оградата на тази сграда зад мен. Това е бившият завод Витоша. Тогава на място идват полицаи, които тръгват да преследват пеша тримата маскирани. Преследването се пренася в другата част на улицата, на улица Сребърна. Двама от извършителите успяват да се качат на градския транспорт, на автобус на градския транспорт. Но след това скачат автобуса и полицаите тръгват след тях.
произвеждат предупредителни изстрели, но бегълците не спират. Тогава следва втори предупредителен изстрел, който улучва 18-годишен младеж, който по-късно почива в болница Токуда, а третият извършител е задържан на място. Това, което знаем, е, че разследването е поето от Софийската градска прокуратура и се очаква малко по-късно повече информация. Стоян Нешев за стрелбата, благодаря ти. И към другата водеща тема, националния земеделски протест. Тежка техника блокира 49 възлови пътни точки в цялата страна. Причината за недоволството е решението на управляващите да премахнат забраната за внос на зърно от Украйна у нас. Родните производители настояват забраната да бъде удължена и да получат допълнително финансиране от държавата. Наталия Йорданова ще ни каже сега каква е ситуацията край Дунав мост. Здравейте от Дунав мост при Русе. Какво още искат от аграрния сектор? Да остане забраната за внос от Украйна на всички видове зърнени култури. Да бъде забранен вносът на пресни и замразени плодове, на мляко и млечни продукти, на месо, местни продукти и живи животни, както и на мед. Освен това, настояват да се завиши контрола на влизащите в България стоки по отношение на тяхното качество. Друга част от исканията на производителите са да бъдат обезщетени за заради повишените им разходи заради войната в Украйна, както и да получат обезщетение от тези стопани, чието площи са пропаднали на 100% заради различни природни бедствия. И тъй като на 49 точки днес има блокади в страната, голяма част от тях са по границата с Румъния, от Видин до Дуранкулак. Какво решение взеха протестиращите и поне как ще се организира тяхното движение и блокадите им тук на Дунав мост при Русе, нека да чуем. Решили сме да затворим сега границата за около час, час и половина. След това поетапно на един час да пропускаме движението, за да може да осигурим коридор на гражданите. До 5 часа искаме да приключим, за да може час пик да бъде освободен. За производителите цената се е сринала с около 50%. Това е парадокса, че внасяме сухо мляко от Украйна, което е на пъти по-ниска цена, със съмнително качество, а цената за крайния клиент в търговската верига не се променя. За съжаление, на голяма част от производителите млякото им въобще не се изкупува. Протести на Дунав мост 2. Там също местните земеделски производители разположиха още от сутринта своята техника. Те блокираха пътя към моста за над 2 часа. Международният път беше напълно затворен, а в недоволството участват земеделци, лозари и зеленчукопроизводители. Машините, погледнете, всички са от Западна Европа. И те сега в един прекрасен момент ни зарезват нас, за да обърнат внимание на Украйна. Те, това е най-дразничтото. Просто не искат да се зарезват ни в един труден момент. Когато ние сме се нагълтали с лизинги, с заеми и трябва да ги изплащаме и сега се чудиме как ще оцеляваме. Себестоеността на Санчогеда е 1200 лева. Пазарната цена е 700 и ние щем не щем продаваме с жестоки загуби. А във Велико Търновско полицията масово направи пълни проверки на земеделската техника, преди тя да се включи в протеста на пътя София-Варна. Мартин Георгиев, сега включваме с още информация от там. Здравей! Здравей! И точно поради този повод, който поясни, се стигна и до напрежение и до забавяне на протеста, обявен за около 10-10.30 сутринта. Едва в 12 успяха да се съберат земеделците с тяхната тежка техника и за кратко блокираха главния път София-Варна, на който се намирам до Великотърновското село Шереметев. След като блокираха пътя и го освободиха, част от техниката замина за общо националния протест в столицата, който ще е утре отново на земеделските стопани. А това, което стана ясно, че техниката, която блокира пътя тук, ще бъде глобена или по-точно ще бъдат снети данните на номерата на тракторите, които бяха, и ще бъдат наложени глоби от 1000 до 8000 лева от Агенция Пътна инфраструктура, както е по закон за незаконно блокиране на първокласен път. Чуйте още за напрежението от единият от организаторите на протестното действие днес тук. Тракторите са спрени за проверка, за щателна проверка, нали, повтарям, щателна проверка на Лясковец. Значи аз самия съпровождах
колоната от трактори, която тръгна от село Поликраище. Проверяват документи на машините, документи на трактористи, дали трактористи са пили алкохол, дали са регистрирани в системите на КАТ. Всички много добре знаем, на такава проверка на един водач отнема повече от половин час. Те са 20 машини. Също е положението не с колеги, като се чух в Стражица и на Кесарево. Дали, ние не искаме, повтарям, нито искаме да пречим на обществото, нито искаме да пречим на икономиката на България. Искаме нашите искания да бъдат чути. И сега към Цеца Алексова и Петолъчката, където протестират земеделци от три области в Източна България. Здравей! Здравейте от пътен възел Петолъчката. Вече трети час продължава блокадата на пътния възел. Тук са около 150 трактори и 500 земеделски производители от трите области в Югоизточна България, Бургас, Сливен и Ямбол. Всички те настояват забраната на вноса на земеделски продукти от Украйна да остане. Преди малко се стигна до напрежение, когато част от тракторите поискаха да тръгнат в посока София, за да се включат в националния протест утре в столицата. Екипи на полицията блокираха колоната от трактори и след около 10 минути, след като се озовахме и ние медиите там, колоната все пак беше пропусната да тръгне към София. Иначе важно е да кажем, че премиерът академик Денков и днес заяви, че е готов на разговори, ако земеделските производители пожелаят да седнат на масата за преговори и че част от исканията им вече има решение. На място тук обаче земеделските производители бяха категорични, че все още нямат информация проблемите им да са решени. Терористи сме всички, и овощарите, и фермерите, и говедовърите, и преработвателите на меса, и колене, и зърнарите. Какви ли са ни наричали, каквото да наричат, ние сме си хората от народа, които работим тази земя, тия, които отглеждаме животни и храним България. Искаме спешно изплащане на той украинската помощ. Лъжат от юли месец. Ние замязваме на просец. Ние не сме животноводи, ние сме просец. Добре. А ето и мнението на премиера академик Денков за това, че е готов, ако земеделските производители пожелаят да седнат на масата за преговори, да води нови разговори с тях. Когато са готови за конструктивен диалог, да дадат знак и ще се видим. Те до сега са отказали две срещи. Аз няма да ги каня, докато те не кажат, готови сме да се видим. Ние имаме наши интереси и тези интереси са да пазим родните производители, но да не налагаме излишни забрани. Само да припомня, че до сега бяха забранени 4 култури и България участва в тази забрана, но нас не интересува една единствена и това е слънчогледа. Няма случай на намерени тежки метали в пшеницата от Украйна. Това увериха представители на Агенцията по безопасност на храните в ефира на Нова. А причина за коментара бяха думите на председателя на Националния браншови съюз на хлебарите Мариана Кокушева. През уикенда тя заяви, че в украинското зърно има съдържание на тежки метали. От миналата година всички пратки, които влизаха, казвам пратки, а не партиди, бяха изпитване по показатели, много показатели, включително и тежки метали. И какво показват резултатите? Отрицателни. Всички проби са отрицателни. Няма нито един случай на тежки метали в пшеницата от Украйна, точно, така ли? По време на засиления контрол, който всъщност от днес също имаме заповед за засилен контрол, се вземат от всяка пратка проби. Съгласно европейския регламент, зърното от Украйна не подлежи на официален граничен контрол. То влиза с документи. И вече в мястото на местоназначение, във вътрешността на страната, могат да бъдат вземани проби. Когато имаме някакво съмнение, че може би има някакъв проблем. Но от Румъния и от всички държави членки е така наречената вътреобщностна търговия. 4-годишно дете почина, след като беше затиснато от желязна врата в Петрич. Трагедията се е случила в двора на старо училище. Там детето било с баба си и дядо си, които почиствали. То се качило на вратата и започнало да се люлее. Внезапно обаче десетки килограми желязо се стоварили върху него.
Сградата е неизползваема по случай образувано досъдебно производство. Бабата беше на 2 метра от него. Делото от другата страна, от дясната страна, беше към 3 метра. Това дойде, това дете. Първи път са го изгонили, доколкото разбрах от бабата. Втори път са дошли. Почна се люли на тази врата. И за съжаление тази врата падна и много съжалявам. Не, вратата не беше опасна. Имаше и, тук имаше и ограда. Добре ступани сме цялата сграда и двора. Нямам идея как самата врата излезна от пантите. Напрежение пред болницата в Белоградчик. Служители на лечебното заведение излязоха на протест, тъй като той е на път да затвори. Причината – просрочени задължения към фирмата, която осигурява лекарства за болничната аптека. Ако сумата от близо 300 000 лева не бъде изплатена до утре, предстои запор на сметките, изземване на апаратура и легла. Кредитора отказа преговори с кмета на общината, след като той съобщи, че общината няма нито средствата, нито правото да финансира лечебното заведение. Пред нова кмета допълни и заподозря политически мотив за протестите. Първо, тези пари ги няма по сметка. Второто, отговор даде министъра на финансите и министъра на здравеопазването, че не може за издръжка на болницата да бъдат превеждани пари. Ние можем да превеждаме пари, ако болницата бъде обявена в несъстоятелност и последствие ликвидирана. Използват тежкото състояние, за да бъде политически атакуван. Преди изборите, решава ли се един месец преди избори такъв тежък проблем? Аз съм кардиолог, при мен умират. За да го спаса, аз тогава не гледам закони и разходи, а гледам човека да остане жив. От кога не сте взимали заплата вие? Ми от 2 години. Как? Колко получавате? Не, аз съм пенсионер, между другото, и съм сама, работя сама. Ми получаваме аванс. Украинският президент Зеленски поздрави войниците си за освобождаването на село Клишчевска край Бахмут. Командващи украинските сили в Донецка област обяви успеха. Това е първото официално потвърждение от Киев. Селото се намира на около 10 км от ключовия град Бахмут, в който се водят едни от най-тежките битки. Дванадесет туристи загинаха в самолетна катастрофа в Бразилия. Машината се разбила дълбоко в амазонската джунгла. Двамата пилоти също са загинали и всички тела вече са открити. Първоначалната версия за катастрофата е пилотска грешка. Експерти смятат, че самолетът се е разбил при неправилно захождане за кацане. Той е стар модел, като производството му е спряло през 90-те. Въпреки това, тези самолети са считани за сигурни. В разгара на дъждовното време, торнадо връхлетя западна Франция. Местните медии съобщават, че няма загинали, но са били разрушени 3 частни ферми. Един мъж е настанен в болница. Свидетели разказват, че силният вятър е продължил около 7 минути, а след това видели как торнадото се завихря. Френските власти издадоха предупреждение за опасни бури в няколко региони на страната. А какво ще бъде времето у нас? Вижте сега в прогнозата. Хубав ден!